Първият свещеник на Кестрич, после Виница, сега квартал на Варна, през 1909 година описва интересен ритуал. Починалите в селото чужденци били пробождани с нож, преди да бъдат погребани, защото не е имало кой да бди при тях през нощта. Телата им пък били увивани в бодли. Глога е растението, което унищожава всякакви зли сили. И затова също мъртъвците корема или петите са се ги пробивали с трън от глог. Още през 2004 година ирландско списание рекламира България под екзотичното заглавие «Вампири и печено агне във Варна». Може ли митологията и днес да привлече гости? По национални медии се говори, че България може да стане световна дестинация на вампирен туризъм, че ще потекат стотици и милиони евро към България. Това просто за мен лично е несериозно. Казват, че и румънците се дразнят от вампирския ореол на замъка Бран и предпочитат да ги помнят с историята и реалните дела на Влад Цепеш Дракула.